Ами записвам видеоотговори, защото няма стигна това. Реших да говоря с видео, защото както да е. Какви момчета харесваш? Ами харесвам ми момчета, добри, да имат чувство за хумор. Също така харесвам такива, с които имаме общи интереси, да ми е най-добър приятел също така, да ме разбира, да ме подкрепя, да е ревнив, не много, мисля, нормално, да е много ревнив. Какво друго? Гледам външност, но не нещо, да кажем, гледам външност, но не симпатичен. Какво друго да кажа, какви други момчета ми... Зависи от самия човек. Имам предвид... Да, зависи от човека. Не знам. Какво друго? Не пита нещо конкретно. Също така да се държи добре с момичето, да знае какво иска, да не е някакъв женкарка и да ходи по други момичета да ги вижда. Просто да държи само едно момиче. И това. Така, ако нещо по-така има да питаме, питай.